Здравей, YouTube, аз съм Майнкрафтърът 5.1 и днес започвам нова поредица. Започваме. Тук аз съм някъде на джунглата. Малко е странно. Ще ме лаги, защото съм на село и... Упустялко. Събера да прочита, ако има някъде да вземам. Доста неща имам да събирам, аз началото съм се. Дърво. Може пък да се направя къщата на дърво, не съм сигурен. Все пак джунглата има доста изчистани. Може пък да си загубя, както и да е. Скопам аз. Клипа може малко да е скучен, но все пак е епизод първи. Епизод първи си е първи епизод. Все пак трябва да събираме дърво и такива неща. Не е да строиш яки барови и такива пусти. И сега трябва храна да си намеря. Само ще настрой това да съм нормално защото и мой приятел беше си го направил мирно. Моя да съм го направил, така че не съм сигурен. Пореден стак дърво трябва да се събера за начален строеж. Трябва да се изнеса от тази джунгла. Твърде много ще стане и няма да изглежда хубаво. Тук няма вода или такива неща. Разбирате ми. Например, ако искам да споселя някъде нещо, има много трева, но пак е джунгла и водата не е много. Трудно се намира изворче или нещо такова. Единия. Ще имам какво да храня. Това ще е хубаво, защото най-важното е да си имаш купон и храна. Това е просто... Това го нямах в Майнкрафта, не знам какво ще трябва да има. Странно се, имам тук някой преди е играл, че дърветата ще е едно до 3 години. Какъв съм купал нищо. Странни неща има. Знам за сега в момента и кокошки чувам, ама те са, не съм сигурен. Чака да изпусна гласа. Сигурно вие ще ги чуете, но просто да бъдем. Музика, само да направим. Те сега се чуват. Ябълка. Поне няма да си ям. Някъде се трябва да има гора, хите дърво. И да няма. Кушка. Дайка ти снася яйца, няма да се слуша. Пълно долу. Просто те вече ме ядосват, защото гледах животните станаха пълни от нас. Тя го отмеля като лудо, но аз ще го хвана. Давай. Гей. Как ми падат тези животни? Другото е, че понякога има пилета и такива неща, пък от дългите гори намериш
по-малко животни, отколкото джунглата. Странно е това, като в джунглата трябва има някакви хищници, неща, пък виж какво е. Странно. Пък там има овце. Отида към тях. И трябва да че да се направя слънце, след малко ще стане все пак нощ и няма да мога да събера нищо. Ще ме нападнат чудовища, може да ме убият. Така че трябва да бягам там, например, в там стената. Или може да си скопам. Къщичка! То ми лагна, бе! О, прасе! Тук не знам дали ще стане да се направя. Колко да ми шмакилнат веднага. Но за да стане ден, все пак трябва да убия овцете, съжалявам овце, но ми трябва пълната ви. Так, още една, чудесно! Като стане вечер, ще се събудя веднага. Следвато ще си викам, добре, че намерих тези овце. Дето ме служиха с вълната си, жертваха живота си за мен. По-скоро ще този. Бе, както и да е там! Трябва да направя дърво тук. Кулата ще го направя, за да имам за факли. Само един стаж. Подчертавам, че играя от 1.7.2. Няма цел да играя по-нови версии. Само ще ми лаги повече пъти. Просто няма смисъл, то всичко си е еднакво. Нищо не са го правили. Просто слагат по-нови версии. Нищо. Нищо повече. И тук трябва да се изкупа. Няма малка късичка, за сега ще се направя там. Тук ще ми бъде легалкета по велчето, една пакчка отгоре. Не ми трябва нищо повече. За един подслон вече само за малко се казва. И както се казва, няма значение. Си играя. Най-важна е играта. Тук. Трябва да се направя една вратичка. Тук. Оп. Ще закрия. Ще ми вляза в къща. Тук ще може да работя математика. Ще направя тук. Хоп. Го скупам. Електриката. Так. Ще направя една печка. Са текат. Но въглища да си взема, поне защо това да си имам. Чакай, имам идея. То пак се схвърбива много. Тя хубаво се пече малко пилен цяло. Ето, стига е само на това. Остатък е, те с пръстето се избиват. Бах. Трябва да научи. Така. Сега. Какво ще направим? Ще се цеем малко. Така. Кой се посеям. Вземам за ядене. Но няма да го ямам, но все пак. Да имам нещо предвид. Трябва. Казвам, че съм с Texture Pack. Ще сложа линка и може да направите как да го направите. Мисля, че всички ще знаете, той е лесно. Просто няма смисъл. Така ще. Няма ли да стане нощ, я бъда.
става. Айде. Само ме е страх сега бързо да изядат тези тъпи чудовища, защото съм близко до... Тук съм близко до една пещера, видяхте я там долу, дето се намира. Просто някак си ме е страх, але... Не мога да заспа! Наблизко има чудовище, неща. О, още ми пържолки, къде ли са падни? Те едно прасето се напълно друго прасе и се изпили. Заедно. Колко дълъг стана си? По 10 минути. Сега че как минаха 10 минути. Какво да правя? Имам дърво всичко, да събра поне инструменти. Меч. Сега ще ми трябват. Кефта ще ми трябва. Какво ще ми трябва друго? Ще ми те взете друго по-важно. Не съм сигурен дали има. Ако да помисля. Това тук. Това ще ми трябва. И пък повече скрити ми. Няма смисъл аз се наскопам навътре. Какво ще тече. Няма смисъл, само те ще ми трябва. Тя ще събера малко дръчета. Съжалявам за шума, защото наблизко има съседите така нещо. Близко съм обаче и просто се чуват горските звукове. Той. Дърът по дървото, че всяко съм загубил къщата. Трябва да направя някакво място. Я не знам где. Ой. Чакай да взема захвана да потърся малко. Но тук някъде надолу си. Где тази къща, бе? От? Какво? Как се качих тук? Аре, бе, иди къщата ми! Аре, бе! Сега, ето го. Сега да го намира. Но тук пораснали. Много бързо, бе, право на... Връща. Направя чест. Ако да спи. Не съм сигурен как ще се приема напред по нещата, но наистина трябва да намеря дъбова гора. Тук почти всичко е еднакво и ще се загубя 100%. Както и сега ще се загубя, така че наистина трудничко си е. Храна. Знам, че трябва да правя с въглища, но сега не ми се правят въглища да ги чакам. Само ще отнема време. О, пеленце. Ела като влиза в печката ми. Опа. Ай, така е по-добре. Ще съм сигурен, че ще имам някакво запас от храна, защото все няколко ще свършат на пипетите. Хом. Ще има къв съм сладък. Я съм сладък като се храня. Няма що. Чакайте. Тук съм. Извините, направих кратка почивка, ако станало вече.
Бях отишъл довън, защото ме изгаха и... Абе, остава по-дълъг, 14 минути. 15 минути може да не съм сигурен. Те стои един пичман как да играем там на Майнкрафт. Тъй, че не знам какво ще правя. Едина... Не, добре, че съм спал тука. Иначе край с мен. И легалция, благодаря ти! Всъщност трябва да благодаря на тези тъпи кози. Те ми помогнаха да им взема там нещата. Не съм сигурен, да знаете как ще кръстя поредицата, сериозно. Напишете в коментарите, защото пичма няма с тези имена. Но помните ли селска поредица? То поне беше нещо свързано. Тук джингъл поредица, или да го кръстя? Май това ще от нещо. Няма какво да прави вече. За да умисля до следващото. Да, това ще от мен вече. Айде. И довиждане, ето мен, Майнкрафтер. Аз съм си се нинджа, няма как. Като съм бил човек, във всеки човек. Винаги станах за нинджа, това си добирайте. Най-вече нинджи. За да сте като мен, Майнкрафтер. 9, 5, 6, 5, 9, 5, 6, 1. Край.